Йога – втора сесия. За тази сесия ще се нуждаете от удобно място на пода, хавлия или лента за разтяганията, одеяло или хавлия за опора, стол или стена. Шавасана. В поза Шавасана направете 3 дълбоки вдишвания, като в същото време усетите цялото си тяло. Отпуснати и възприемчиви към дълбокото дишане, подгответе се за разтяганията и позите, които предстоят. Разтягане на тялото по цялата му дължина. С следващото вдишване протегнете ръцете над главата, като оказвате натиск с петите. Изпънете ръцете назад, притиснете крайниците към пода, а след това, при издишването, върнете ръцете обратно от страни на тялото към шавасана. Отпуснете за момент цялото тяло. Направете още 4 разтягания, следващи ритъма на дълбоките вдишвания. Задръжте изтягането повече, толкова колкото мислите, че можете. Дори и съвсем леко усетете ефекта от движението по цялата си дължина и по гръбнака. Активизирайте краката и ръцете, докато се стягате напред, като притискате ръцете към пода. Отпускайте тялото си всеки път, когато се връщате в поза шавасана. Почувствайте истински разтягането, като този път задръжте малко по-дълго. След това отново се върнете към шавасана. Направете още едно разтягане със собствено темпо, задържайки го по-дълго, като оказвате натиск с петите. Изпънете ръцете си и ги притиснете плътно към пода. Изтегнете се истински, а след това отпуснете, връщайки се към шавасана. Разтягания за бедрото. Сгънете краката, приберете петите назад към тялото и съберете ръцете под главата. Задръжте лактите притиснати към пода. Раменете са устойчиво закрепени. Можете ли да раздалечите краката си още малко, за да наведете коленете наляво, като дясното е точно зад левия ви крак? След това само се въртите от едната към другата страна. Изпълнете упражнението по още 3 пъти на всяка от страните. Сега може леко да изпънете към вътрешното коляно, като притиснете към пода малко по-силно. Когато сте готови, се опитайте да наведете коленете си още веднъж надясно. Задръжте така за 3 дълбоки вдишвания. Опитайте се да приближите левия крак към пода още малко, като можете и да го натиснете надолу с десния. Леко. Почувствайте разтягането. Задръжте раменете и лактите устойчиво прикрепени към пода. Върнете се към средата. Когато сте готови, се обърнете на другата страна. Притеснете дясното коляно към пода или го натиснете надолу с левия крак. Основно разтягайте дясното коляно. Дишайте дълбоко.
Почувствайте изтягането, докато правите упражнението. След това връщате към средата и заемате поза шавасана, като същевременно изпъвате краката. Разтягания за вътрешната част на бедрото. Започваме с разтягания за вътрешната част на бедрото. За тези упражнения заемете седнала позиция. Почувствайте издължаването на гръбнака, като повдигнете седалищните части. Уверете се, че сте седнали на подсигуреното одеяло, сложено зад постелката, така че да можете, като разтворите краката, да опрете петите в краищата й. Подгответе таза и изправете тялото, като поставите едната ръка пред вас, а другата зад вас, или пък ги сложете и двете отзад. След това повдигнете таза нагоре и като се отдели от пода, го наклонете напред, докато опрете седалищните части на пода и дайте торса назад. След това седнете отново на одеялото. Почувствайте добре разтягането, дори ако се налага да раздалечите краката още малко. След това, с ръце зад гърба, като се подпирате, изправете гърба в вертикална позиция. Може да задържите така. Оказвате натиск с петите, а пръстите са насочени към главата, а след това приближете предната им част към постелката. Внимателно натиснете с петите, като в същото време стегнете предните бедрени мускули. Работете и с предния бедрен мускул. Направете още 4 дълбоки вдишвания, само за да усетите разтягането. Ако забелязвате, раменете се повдигнете към ушите. Отпуснете ги. Изправете гръбнака си. Чудесно! Ако смятате разтягането за лесно като цяло, някой може да го подсили, като постави едната ръка пред себе си, а другата отзад, или и двете ръце отзад, и да повдигнете таза си нагоре и да го дадете напред. Преместете си одеялото при нужда. Така подсилвате разтягането. И удължете разстоянието между петите, като натиснете към пода. Добре. И от тук, за да се излезе лесно от разтягането, просто отпуснете краката и хванете коленете от вътрешната страна. Разтрийте мускулите и сухожилията, за да се отпуснат от разтягането. Дори разтрийте и нагоре, и под коленете. След това съберете краката отново. Свободно махане с ръце. Подгответе се за упражнение, наречено свободно махане с ръце. Заемете поза, при която краката са успоредни един на друг. Ако желаете, открийте опорната си точка. Като сте стъпили на крака, поставете таза в центъра, намерете специфичния тазов наклон, характерен за вас. От тази поза, оставете ръцете си да висят съвсем свободно и присвийте коленете възможно в най-малка степен. Движението се предизвиква от хълбоците. Ръцете са съвсем отпуснати. Раменете се надолу. За да започнем да правим движението, завъртете се на бедрата си, като коленете остават леко присвити. Ръцете са отпуснати, така че се увиват около тялото ви, подобно на ръкави на необлечено палто. Главата трябва да може да следва движението, но ако ви се струва, че като правите това ще се замаете, то по-лесно е да гледате напред, докато движението се прави от бедрата. При възможност, може да приклекнете още малко от коленете, докато въртите наляво-надясно. Да увеличим извиването. Направете 3 или 4 дълбоки вдишвания. Тези упражнения могат да бъдат правени малко по-дълго. Подходящи са за бъбреците и отделителната система. Извъртете още малко гръбнака.
Това спомага за възстановяване на енергията и жизнеността. Повдигнете през седалищните части и нагоре. Чудесно! Дишайте дълбоко. Когато сте готови, бавно се отпуснете, като все още държите съвсем свободно ръцете от раменете надолу. Наклон напред от стоеж. Сега преминаваме към движение от прав стоеж, което се нарича наклон напред от стоеж. Обърнете се надясно, хълбоците са настрани и поставете ръцете си върху тях. Краката са успоредни един на друг. Свийте коленете колкото ви е възможно, така че да можете свободно да наведете таза напред. След това наклон напред от хълбоците, като гърбът се задържа изправен. Наведете се по-ниско от хълбоците. Накрая наведете и главата. Лицето е отпуснато. После хванете лактите, като ръцете висят свободно. Наведете главата. Сега нека се опитаме да изправим единия крак, докато другия е все още леко свит напред. Редувайте това движение от единия крак на другия, като чувствате разтягането в сухожилията и дори в мускулите на пръстците. Ако е възможно, можете ли да притиснете петите си към пода и да повдигнете от задната страна бедрото на всеки крак? Така стягате предния бедрен мускул, квадрицепсиса, казано с други думи. Почувствайте разтягането на сухожилията си, както и целия си крак тонизиран. Дишайте дълбоко. Усещате ли как горната част на тялото ви виси свободно от хълбоците? Оставете главата да виси надолу, отпусната. Оставете горната част на тялото ви да виси, ако е възможно, малко по-долу от хълбоците, като издишвате. Работете с краката. Усетете разтягането. По принцип, това упражнение може да се извърши в продължение на 6 вдишвания или приблизително толкова. Въртене на гръбнака. От упражнението наклон напред от стоеж преминаваме към въртене на гръбнака. За да се подготвим за това, трябва да свиете коленете колкото е възможно, подпрете ръцете на пода на външната им страна, пръстите са насочени едни към други. Задръжте брадичката си. Започнете да притискате, като усилието идва от гръдния кош. Коленете се свите по време на това преминаване към следващото упражнение, но трябва постепенно да им позволим да се изпънат, докато се изправите. Като дишате, поемете дълбоко дъх и леко повдигнете гърба. Ръцете са отпуснати. Брадичката е подпъхната. Коленете са все още леко свити, но постепенно се изпъват, докато се изправите. При изправенето се преминава от един прешлин към друг. Краката са напълно изтегнати, когато се изправяте изцяло. Раменете се изправят, а накрая и брадичката. Направете няколко дълбоки вдишвания, особено ако се чувствате леко замаяни. Въртене на раменете. Сега се обърнете с лице напред. Краката са раздалечени, успоредно един на друг. Почувствайте центъра си на равновесие, като започнете от краката. Тазът е в центъра. Раменете отпуснати. Отпуснете ги надолу. Ръцете висят свободно. След това леко вдишайте и дръпнете раменете напред и нагоре към ушите. При издишването назад и надолу. Свалете ги додолу. Продължаваме за още 4 повторения на движението в същата посока. Чрез това упражнение раменете може да се тонизират. Поемете дълбоко дъх, като дишането води движението. Понякога е добре да затворите очи. Усетете обхвата на движението, което раменете ви описват. А сега и на обратната страна.
Лактите са съвсем отпуснати. Движете само раменете. Повторете го още 2 пъти. След това отпуснете раменете. Останете в стояща поза. Поза воин. Втора поза. Започваме от краката. Бедрата са раздалечени, след което заемете поза, при която са на 1 метър разстояние, като се подготвяте за поза воин. Втора поза. От този стоеж можете ли да поставите 2 ходила леко обърнати едно към друго? Стойка гълъб. А след това внимателно завъртете на дясна пета, като обърнете крака до 90 градуса. За тази поза най-добре ще бъде тазът да е напред, но за коленете е по-добре кракът да е обърнат на 90 градуса, за да бъде в съответствие с ходилото. Ако е необходимо, завъртете дясното бедро леко надясно, така че коляното да е на една линия с десния крак, дори и лявото бедро да се премести леко. Въпреки това, дръжте напред таза и го поставете в средата, така че да удължите до опашната кост. Приберете корема към гръбнака. Когато направите това, може да вдигнете бавно ръцете до нивото на раменете, като протягате от пръстите и стягате от седалищните части. Ако забелязвате, раменете ви се изгръбват нагоре. Свалете ги надолу от към ушите. Наместете раменете си. Можем да продължим упражнението, докато издишвате. Свийте дясното коляно до степента, до която можете. След това вдишайте и върнете към средата. Необходимо е да почувствате по-широкия напън в страни, като дясното ви коляно не трябва да минава пред дясната пета. Повторете го още веднъж. И още веднъж, като задържите. Левият крак е изправен. Притеснете надолу от към външната страна на левия крак. Можете ли да завъртите леко главата и да погледнете над лявата ръка? Опитайте се да задържите тялото си вертикално. Направете още 2 дълбоки вдишвания. Винаги може да задържите по-дълго, ако желаете. Почувствайте левия си крак изпълнен с енергия. И за да излезете от тази поза, просто трябва да вдишате, изправете десния крак, издишване и отпуснете ръцете надолу. Завъртете краката си отново и заемете стойка гълъб. След това завъртете на левия крак и обръщане на 90 градуса. Изправете в права линия лявото си коляно с левия крак, дори ако е необходимо да обърнете дясното бедро леко наляво. Тазът е в средата. Изправете от към опашната кост, коремът прибран към гръбнака. След това прострете ръцете на нивото на раменете, свалени надолу, на разстояние от ушите. И така, проучете обхвата на позата. Вдишване, изправене, проучване на обхвата, издишване. Или продължете така движението, или когато се почувствате готови, задръжте и обърнете главата, като погледнете над лявата си ръка. Усетете тежестта си добре разпределена на краката, като натискате надолу към външния край на десния крак. Почувствайте десния си крак изпълнен с енергия. Дишайте дълбоко. Направете още 2 дълбоки вдишвания. След това, за да излезете от позата, леко изправете левия крак, докато вдишвате. Издишвате и отпускате ръцете надолу и връщате левия крак в изходно положение. Разтръскайте за кратко ръцете и краката.
Разтягане на бедрения мускул квадрицепсис. Подготвяме се за разтягане на предния бедрен мускул квадрицепсис. Поставете стол пред себе си или използвайте стена за опора. Поставете ръка на стола, дясната ръка на стола, докато хващате левия крак или глезен. Може да обвиете левия си крак или глезен из хавлие. В тази поза, при която ще използваме стол за опора или дясната ръка е опрена на стена, поставете в центъра таза си, докато издължавате от опашната кост и прибирате корема към гръбнака. Можете ли да задържите таза си в средата, докато леко дърпате коляното назад? Ако е възможно, леко притеснете ходилото към торса. Изправете от към седалищните части. Задръжте разтягането за още 2 вдишвания. Отпуснете и свалете крака надолу. Разтръскайте леко другия крак. Сменете. Сега хванете левия си крак, като го вдигнете зад себе си. Тазът е в средата. Издължете от към опашната кост и изправете от седалищните части. Използвайте облегалката на стола или стена за опора, докато издърпвате крака леко към гърба. Направете разтягането до степен, в която можете. Издължете от към опашната кост и изправете от седалищните части. Направете още 2 вдишвания. След това отпуснете и свалете крака надолу. Разтръскайте леко другия крак. Разтягания за врата. Преминаваме към следващите разтягания. Краката са раздалечени на разстояние, при което се чувствате удобно. Главата е насочена напред. Отпуснете раменете. Ръцете висят в страни. Преминаваме към следващите движения за разтягане на врата. При следващото вдишване повдигнете бърдичката нагоре, а след това издишайте, докато я сваляте към гърдите. Почувствайте лекото разтягане във врата. Направете по 3 движения във всяка посока. Още само едно. Последният път, като сваляте брадичката, я задръжте. Хванете ръцете си отзад на главата, като ги облегнете и почувствайте съвсем леко разтягане. Когато използвате ръцете си, наведете леко главата. Представете си изпъването на врата при това разтягане. Много, много леко, много внимателно. След това пуснете ръцете си и ги отпуснете в страни. Раменете са отпуснати, а главата е напред. От тук преминаваме към въртеливи движения. Като издишвате, се обръщате настрани, а когато вдишвате, обратно към средата. Опитайте се да задържите раменете си съвсем спокойни и отпуснати. Това е движение за главата, а разтягането е за врата. Направете го по още 2 пъти на всяка страна. Използвайте периферното си зрение, за да си помогнете да направите движението в малко по-голяма степен. Чудесно!
Когато се връщате към средата, спрете, за да почувствате рамената си все още отпуснати от ушите. Главата е в средата. След това се пригответе за изпълнение на изпъващ наклон в страни. Стигаме до областта, в която много чувстват напрежение. Издишайте. Издишайте, когато приближавате ухото към рамото, и вдишайте, когато връщате обратно в средата. Направете по още едно движение на всяка страна. При следващото, наклонете от лявото ухо към лявото рамо, като задържите. Използвайте лявата ръка, за да дръпнете леко главата си наляво. Задръжте дясното рамо изправено. Усетете разтягането му, преминаващо по дясната страна на врата. Може леко да дръпнете дясното рамо надолу. Чудесно! След това, леко се върнете към средата. Отпуснете рамото и главата. Тези разтягания могат да бъдат правени и по-продължително, ако чувствате, че имате нужда. Сменете страната. Дясно ухо към дясно рамо. Ако предпочитате, може просто да я отпуснете в страни. В противен случай, изправете лявото рамо и почувствайте разтягането от лявото рамо, преминаващо по лявата страна на врата. Освободете съзнанието си при разтягането, като дишете. След това, леко се върнете към средата. Задръжте. Отпуснете раменете за момент. Главата е в средата. Следващото движение е въртене на главата. Просто наведете брадичката към гърдите при издишване и завъртете към едната страна. Вдишайте, като връщате главата. Не много назад. Дръжте раменете отпуснати надолу. Направете още две на тази страна. Продължете на другата страна. Вдишване и полека кръг. Издишване и наведете брадичката надолу. Направете още две на тази страна. Почувствайте раменете си, които остават отпуснати. Не им позволявайте да се включат в упражнението. Дръжте ги отпуснати надолу. Чудесно! И ще приключим, като отпуснем раменете и главата, като усещаме цялото си тяло уравновесено от стъпалата нагоре.